снима сам, да. Да, не обича с други хора. Селф-пикс. И... Това ще ми покажа. Вижте на Елена хубавите крака. Да. И на Ели сам да се лицето. снима. И нея. Защо правя аз? Затова, защото не съм се снима. Добре, няма да се снима. Да, той обича да се снима сам, Защото той обича да снима сам. И дори да се снима Ник. И дори да се снима с Ник, вие ще видите само косата му, защото той е емо. Да, косата е важна. Той ако се снима с други хора, се снима само косата. Или Майя полази пая. Беше Тя баболечка. е фотографа. В момента 35 градуса навън и съм станала в 6:30, така че мисля да се Отскоро не съм си рекламирала часовник. Да. О, да. Съвника на Лили. Вижте колко е часа, можете да видите. Да, станала съм в 6:30 и 35 градуса навън, мирно джега имах майка. Ами Ели, това с черното може да го свалиш, примерно, за да не ти е жега. Като мен, аз съм тук. Да. Да, това е Ели. Да. И това беше Да, нашия отговор. забравих да кажа, че това е. Тя няма да се снима с Ник, защото Ник не обича да се снима. Не обича да се снима. Точка. Да, А Ели чао. къде спира?